Започва вторият етап на акция Зима. Освен на шофьорите, проверки приоритетно ще се извършват и на пешеходците. Знаете, в началото на септември влязоха в сила промени в Закона за движение по пътищата. Според тях 100 лева е глобата за пешеходец, който пресича на пътека докато говори или гледа в телефона си. На вниманието на пътните полицаи през изминалите дни са били спазването на правилата по пътищата, както от шофьорите, така и от пешеходците, като основно екипите са били разположени по граничните пунктове Капитан Андреево, Калотина, Кулата, Дунав мост 1 и Дунав мост 2, а установеното между 7 и 9 ноември звучи така: 220 проверени пътни превозни средства, 33 товарни автомобила и са били връчени 70 документа за нарушение. През следващите дни акция Зима продължава с внимание към изправността на автомобилите, като припомняме, че според закона от 15 ноември всяко превозно средство трябва да бъде с поставени гуми, подходящи за зимни условия. От момента на връчването и заплащането съответно на дадения документ, той се счита за връчен. Между 28 и 29 октомври организирахме една нарочна специализирана полицейска операция по отношение на осъществяване на контрол на водачи на индивидуални електрически превозни средства с цел в неочаквани за тях времена, дни да бъдат проверявани.